Приключенията на Пинокио от Карл Колоди. Глава 7. Джепето се връща вкъщи и дава на човечето закуската, която бе донесъл за себе си. Клетият Пинокио, който все още беше сънен, не бе забелязал, че краката му бяха съвсем изгорели. Затова, щом чу гласа на баща си, скочи от стола, за да се затича да отлости вратата, но след 2 или 3 залитания се просна на пода. И при падането си предизвика същия шум, който би предизвикал чувал с лъжици паднал от 5-ти етаж. "Отвори ми!" крещеше през това време баща му. "Не мога, татко!" отвръщаше куклата, като плачеше и се търкаляше по пода. "Защо не можеш?" "Защото са ми изяли краката." "Кой ги е изял?" "Котката!" отвърна Пинокио, като видя котката, която подмяташе с предните си лапи няколко дъщици. "Отвори ми, ти казвам!" повтори Джепето. "Иначе като вляза в къщи, само на котки ще ми станеш." "Не мога да стоя прав, повярвай ми. О, клетият аз! Ще трябва цял живот да пълзя на колене." Като смяташе, че целият този хленч е друга дяволия на куклата, Джепето намисли да тури край на тая история. Той се покатери по стената и влезе през прозореца в стаята. Отначало искаше да хока и да бие, но после, когато видя своя Пинокио, проснат на земята и наистина останал без крака, усети, че се разнежва и като го хвана за врата, започна да го целува и да го милва. После, като хлипаше, със сълзи на очи каза: "Пинокио мой, как си изгорил краката си?" "Не знам, татко, но повярвай, че нощта беше адска и ще я помня докато съм жив. Гърмеше, святкаше се и аз бях много гладен и тогава говорещият щурец ми каза: "Пада ти се, ти бе лош и си го заслужаваш." А аз му отвърнах: "Внимавай, щурецо." А той ми каза: "Ти си дървено човече и имаш дървена глава." И аз му запратих дървения чук и той умря. Но вината беше негова, защото не исках да го убия. За доказателство нека послужи това, че сложих тиганче на жаравата на мангала, но пиренцето изскочи навън и каза: "Довиждане и много поздрави вкъщи." И гладът все повече растеше, поради което старчето с нощното кепе на главата ми каза, като се подаде на прозореца: "Настани се под прозореца и подложи шапката си." И върху главата ми се изсипа цял леген с вода. И аз се върнах веднага вкъщи и понеже бях все така гладен, сложих краката си на мангала, за да се изсуша. И когато ти се върна, видях, че са изгорели. И сега съм все гладен и съм без крака. И клетият Пинокио започна да плаче и да крещи тъй силно, че го чуваха на 5 километра. Джепето, който от обърканите думи на Пинокио бе разбрал само, че той умираше от глад, извади от джоба си 3 круши и като му ги даваше, каза: "Тия 3 круши бяха закуската ми, но ти ги давам на драго сърце. Изяж ги на здраве." "Ако искаш да ги изям, моля те, обели ги." "Да ги обеля ли?" отвърна очудено Джепето. "Никога не бих повярвал, момчето ми, че си толкова взискателен и придирчив. Лошо е. На този свят още от деца трябва да свикнем да ядем всичко, защото никога не се знае какво може да ни дойде до главата. Всичко се случва." "Ти може да си прав," добави Пинокио, "но аз никога няма да изям плод, който не е обелен. Не понасям кората." И след като извади едно ножче и се въоръжи с търпение, добрякът Джепето обели 3 круши и сложи корите върху един ъгъл на масата. Като изяде на 2 залъка първата круша, Пинокио понече да хвърли огризката й, но Джепето хвана ръката му и му каза: "Не я хвърляй. Всичко на този свят може да бъде полезно." "Но аз наистина няма да ям огризки," извика куклата, извръщайки се като усойница. "Кой знае, всичко се случва," каза спокойно Джепето.
и вместо да хвърли огризките през прозореца, той ги сложи на ъгъла на масата до корите. Като изяде, или по-добре като излапа лаком от трите круши, Пинокио се прозина продължително и каза хленчейки: „Още съм гладен!“ „Но аз, момчето ми, нямам друго да ти дам.“ „Наистина ли нямаш нищо?“ „Имам само тия кори и тия огризки от круша.“ „Няма какво да се прави“, каза Пинокио. „Щом няма друго, ще изям една кора.“ И започна да дъвче. Отначало поизкриви устата си, но после една след друга очисти всичките кори, а след корите очисти огризките. И когато изяде всичко, удари се с ръце по гърдите и каза доволен и весел: „Сега съм добре!“ „Виждаш ли“, забеляза джепето, „че съм бил прав, когато ти казах, че човек не бива да свиква с това или онова и много да му придирва. Мили мой, човек не знае какво може да му дойде до главата. Всичко се случва.“